Здравейте, приятели на VBOX YouTube. Снимам Castle Crashers с последното ниво. Аз съм в VBOX снимам за Денислав 2308, но скоро ще си променям името на Simpar 2002, а в YouTube снимам за Simpar 2002. Моля, гледайте клиповете ми, защото няма много посетители. И сега ще покажа как да победите лесния бос. На мен даже няма да ми трябват и отварки, понеже съм много голям левел. Ето. Тези кристали трябва да бягате, защото са много гадни. Още по-лесно. Стига. Остана само един. Долу. Когато е в синия си балон, трябва да го удряте само с магия, защото иначе с атака ви взима на вас живот. Ето, сега ще го ударя, ми взима живот. Айде, стой, да. Ето, тук трябва да убиете с атака. Още не е мъртъв, останаха още няколко пъти. Този е най-лесен. Нещо не ми върви. Аде бе. Явно го победихме. Или не? Тук най-лесно е да седите така. Аз така винаги го побеждавам. Ето. Ето сега пак сме срещу този. Това беше така. Остана още веднъж. Тук сега е най-гаден.
Аз винаги така правя и им взимам двойно по 62, понеже съм 60 левел. Не се получи сега. И ако тук сте много бързи, можете да му вземете меча. Ето, сега къде ще да му е. Така. Ето тук сега трябва да скочите върху кристала така. И спасявате принцесата. Показва местата, през които сме минали. Доста е дългичко, затова мисля да спра, но няма да го правя. Все пак да видите през колко изпитания ще трябва да минете. Съвсем близо сме. Моля, гледайте клиповете ми, защото нямам доста гледания. В VBOX гледайте клиповете на Денислав 2308 с двойно А, в YouTube на Simper 2002. Моля ви, гледайте ги. Няма много, но
Те за малко. Така, върнах се. Сега да довършим, докъдето бяхме. Така, тук е към края си. И ще видите лицето на последната и невероятна принцеса. За мен тя е най-хубава и забавна. Те разберете защо. Тук, ако не знаете, тези 3 монетки се взимат. А пък тук трябва да сте двама, че да го вземете този хикс. Иначе не става. И сега гледайте лицето на 4-та принцеса. Разбрахте ли защо е най-забавната? И добре, приятели, това беше всичко от мен. Довиждане, ще се видим скоро.